Здравейте, българи в Испания, аз съм Румен Алеков. Днес ще ви представя едно видео. Първо, нека разгледаме случая с вашите родители пенсионери, които живеят в Испания, за да могат те да ползват пълноценно и безплатно здравните грижи в испанската система. Те се нуждаят от формуляр S1. Този документ е техният паспорт към испанското здравеопазване. Вече не е необходимо да пътувате обратно до България за този документ. Използвайте Eurotrust. Инсталирането и регистрацията в Eurotrust отнемат само няколко минути. След като самоличността им бъде потвърдена цифрово, вие сте готови да продължите с онлайн заявката. Следващата стъпка е да посетите официалния портал за електронни услуги EGOV.bg. Там трябва да влезете в профила на родителя чрез Eurotrust. В портала потърсете услугата за издаване на формуляр S1 от Националната здравноосигурителна каса. Просто следвайте стъпките и прикачете необходимите документи. Попълнете внимателно личните данни и посочете, че документът е необходим за Кралство Испания. След като прегледате всичко, подайте заявлението цифрово. След обработка формуляр S1 ще бъде изпратен на вашия имейл. Разпечатайте го за ИНСС. Втората важна тема засяга българите, работещи в Испания и техните осигуровки. Системата в България често не отчита, че се осигурявате тук, така се трупат дългове. Решението е много просто и е напълно безплатно. Трябва да посетите местния офис на Испанската социална служба ИНСС и да поискате вашия формуляр S1. Този документ официално удостоверява пред всички европейски органи, че вие сте активно осигурено лице в Испания и вашите вноски се внасят тук редовно. След като получите документа от испанските власти, трябва да го представите в България пред Националната здравноосигурителна каса или НАП. На базата на вашия S1, българските власти ще заличат всички натрупани дългове и лихви за периода, в който сте работили в Испания. Не позволявайте на административни грешки да ви струват пари. Познаването на вашите права като европейски граждани ви спестява време и стрес. Споделете това видео с ваши приятели българи в Испания. Нека заедно си помагаме и се информираме, за да живеем по-спокойно в чужбина. За още важни съвети и актуална информация относно вашите права и живот в Испания, не забравяйте да ме последвате в моите социални канали. Търсете ме в Facebook, TikTok и YouTube под името Derechos de los Bulgaros en España Румен Алеков. Аз съм Румен Алеков и се радвам, че мога да бъда полезен. Желая ви успешен и спокоен ден. До скоро! Здравейте, българи в Испания! Аз съм Румен Алеков и съм тук да ви помогна. Днес ще ви представя едно изключително важно видео за вашето спокойствие и здраве тук. Ще говорим за всичко, което трябва да знаете за формуляр S1. Първо, нека разгледаме случая, който вълнува много от вас. Вие живеете и работите в Испания. Решили сте да доведете вашите родители пенсионери, за да бъдат близо до вас. Това е прекрасна стъпка. Вече не е необходимо да пътувате обратно до България за този документ. Първата стъпка е да осигурите на родителите си мобилен цифров подпис чрез приложението Eurotrust. След като заявлението бъде обработено, готовият формуляр S1 ще бъде изпратен директно на вашия имейл адрес. Можете да го разпечатате и да го представите в най-близкия офис на ИНСС в Испания. Сега за втората много важна тема, която засяга хиляди българи, работещи в Испания. Знаете ли, че в България може да ви се трупат огромни дългове за здравни осигуровки, без дори да знаете? Системата в България често не отчита автоматично, че вие вече се осигурявате в друга държава, членка на Европейския съюз. Така се натрупват задължения и лихви, които могат да ви изненадат при следващото ви прибиране.